И здравейте на всички момичета и момчета, аз съм Ники, аз съм М. Верно ли бе? Аз съм... Не, аз съм Ники. Да. Това играем... Там нещо си? някаква игра, която ние сме пресетна и за мене. Тут има един бък, който е спал тук. И като цяло в момента ще играем до... не знам, 10 може би. Съм много добра на тази игра. В момента се опитваме да се убием един друг, ако не знаете. Не съм казал. Също друг. И да, да, вече. Стюрисакс. Може, съжалявам, че учиме, но просто е... трябва много да се концентрира в тази игра. Но не бягай, да. Мега. Пак да цензурирам, брат. Идва да се бием, бе! Това беше тази топката! Шаренка. Да го играем 10? С 3? Нямам топка да еба. Окей, последен рунд. Я ще стана не ми забиви къпто си дете. Не. Правиш, брат. Ева пак. Я ти? Ще се стата. Тук долу, да е горе. Ева. Добре, аз бих. Това си видя. Кой би? Кой каза? Аз бих. Не, бе. Добре, благодаря, че гледате тече. Значи е много кратко, но... И нека чакаме много време. Как да мислиш? Да бъдеш. И това ще става клип и... И това трябва да се изведеш. Кое? Видя какво стана, аз левитирах. Левитирам. И ти покажеш клипа. Благодаря, че гледахте. И... Е много кратък клип, още малко. 10. До 6. Как да се Оста? Как стана? Лесно. Така, сега ще остана. Това не беше честно. Нямаш топките. Айде, 6. Добре. До 10. Стига бе, не ми забиваме тази шибана. Не, ти забива, ти си хабиш топките. Добре. Но ако повижа, нали? Файка топка. Стига, ама... Какво ти си, като пускаш на топки имаш трябва да чакаш да заредат другите Няма две. ти говоря, жена ми не мога да скачам. Това не го видях. Само долу Ники без горе. О, не, такви. Шитски истории. Кое това? За мен. А? Не такива. Бъде тази игра историята, това прасе. Това прасе живее в... Какво? Долу! Няма Не си честен горе! Ти спаси ли от мене? Благодаря, че гледах за този клип, аз бях... Негър.